Здравейте, скъпи приятели, с още въпроси от нашата електронна поща. Росен Иванов се интересува от камионите, които превозват телевизионното оборудване във Формула 1. Кой е собственик на тези камиони? Защо са Мерцедес? От каква националност са шофьорите, които ги карат? Искат ли се по-специални умения, за да се включиш в подобен тип работа? Изисквания за възраст и така нататък. Честно казано, не знам, нали, точно какви са критериите, по които се назначават хората, които карат камионите на ФОМ, но това, което мога да кажа по темата, е следното. Тези камиони са собственост на ФОМ, собственост на компанията, която държи търговските права в Формула 1. На времето се казваше по съвсем различен начин, създадена от Бърни и Слави Цеклестън. И тази компания всъщност сключи договор с Мерцедес преди повече от 20 години за обслужване на Формула 1. Мерцедес тогава още не участваше дори активно в Формула 1. Мисля, че не знам дали с Заубер вече бяха направили първия проект, но в крайна сметка това е много интересна дълга част от историята. Мерцедес искаха да бъдат асоциирани с Формула 1 и като компанията, която превозва Формула 1, защото това оборудване, телевизионното оборудване, на времето беше и с Лео Кирк, съвместно, дигитално, много сложно, много скъпо, се пренася именно от тези транспортни средства, които са действително всяка година идват от Мерцедес и са най-новите модели. Мисля, че по последните така договорености, които има между Daimler като концерн и Формула 1, едва ли някаква сериозна сума се плаща за тях. Те просто се предоставят като част от една огромна маркетингова сделка, както и автомобилите за сигурност, както и медицински автомобил, една най-малка част изобщо от обслужващите автомобили са Мерцедес. И пак казвам, това е много старо, сериозно споразумение. Самите камиони са позиционирани в Великобритания. Голяма част от шофьорите са англичани. Изобщо цели обслужващ персонал, фактически операторите, които са по камерите, също са британци. Но съвсем не значи, че няма място за хора от други националности. Формула 1 абсолютно интернационална. Сега не знам, вече с Брекзит там ще бъде много интересно и това изнасяне на компонентите от Великобритания, връщането им, как точно ще се случва всичко, защото няма да е толкова лесно, колкото изглеждаше на пръв поглед. Да видим какво ще се случи, а иначе това са много, мисля, че са над 40 превозни средства, които на времето Бърни ги караше да ги подрежат по регистрационни номера. Един до друг. Всичките са с британска регистрация. Тук там има и с немска, разбира се, които носят някакво допълнително оборудване, нещо свързано с формулата. Но въпрос на проучване, на търсене, ако човек наистина смята, че може да си намери работа в тази посока, но имайте предвид, че шофьорите не са само шофьори. Нали? Те са винаги и във всички отбори на Формула 1, този, който кара транспортния камион, обикновено е зает с още поне 3-4 задачи. Примерно при изграждането на бокса, след това при събирането му, за да се натовари отново в камиона за следващото състезание. И един доста тежък труд, много дълго време трябва човек да бъде извън дома си и не е много лесно да се намерят хора за тази работа. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.